0,6% само 79 стотинки. И баничка с сирене или сирене и спанак от Била пекарна само 49 стотинки за един брой. Била в подкрепа на българския вкус. Технополис. Лесно е да избереш в магазина или онлайн. За трета поредна година Първа инвестиционна банка търси добрите и перспективни примери в българския бизнес с конкурса «Най-добра българска фирма на годината». Конкурсът се провежда за трета поредна година, като всеки път се стремим да добавяме нещо ново, което смятаме, че е важно и актуално за българския бизнес. Тази година това ще бъде специална награда за внедряване на иновации. Тази година е въведена категорията проектно финансиране на бизнес таланти за нови интересни бизнес начинания. Победителят в нея ще бъде финансиран от Първа инвестиционна банка, за да доразвие своята идея. Желаещите да се включат в тази категория млади предприемачи могат да кандидатстват на интернет страницата на конкурса, където ще намерят подробна информация за нея. Търсим тези компании, които са отделили специално внимание на това да създадат нещо ново, да внедрят нещо ново, да опитат нещо ново и да покажат, че са постигнали успех с него. Добър вечер!